Това е голяма височина. Това е просто внимателно. Искам много внимателно. Не, внимавай. Ама ако искаш малко лошо. Мите, не знам. Ей, тати, да няма проблеми. По-отстрани може, ама тук трябва да си тренирал, според мен. Не е хубаво. То, как си заби лицето? Как си заби лицето? То си заби лицето. Аз бих се пробвал, ама трябва малко да поскачам отстрани, а тази лудница. Тая лудница е много опасно някоя дете да не удариш. От тук болницата, ако ти кажа колко е далече, в мене постъда. Айде на селфи, добре, дай. Пони си с ръка. Чакай, аз ще направя друго. Искате ли да... къде ще се наредите? Ето тук. Добре. Айде, сложил съм на самоснимач. Айде, бързо. Гледайте. Въобще не стана. Е, това момиче мина. Айде, още веднъж, бързо. Чакай. Те обаче трябва и долу да направим, може да. Thank you.
тук, да. Марти, не е за тебе тук. Моля ти се, не дей да не правя. Почивай се. Марти, добре, защото се е там от никакви бъдат по-късите, помогнете някакъв начин. Да, виж, преливането е много опасно, да виж. Те се оголемяват вълните. Да скачам за преглана. Андрей, как скачай? Да, да, не е клицето надолу. Най-безопасно. Пирон, не е така надолу. Пирон. Я дай да го страх, не си ме доставам. Чакай да те снимам. Чакай да те снимам. Марти, скачам от някъде и чакай малко. Скачам на вълни и опасно. Чакай на когато няма прилив. От какво високо да бъде? От по-ниско. Опа. Само нека да го приберем.